Здравейте, хора! Аз съм отново тук. Тук съм. Не съм се върнала за БДЖ. Аз съм си за ЦГМ. Това вече има и месец, как съм си за ЦГМ. Така, искам да ви се извиня за просто забавянето, за което клипчета не се качват в YouTube. Защото не се качват клипчета в YouTube, извиня се за прекъсването. Не се качват клипчета в YouTube, защото бях се забавил много. Първо, не знам какво да снимам. Ще ви помоля, вие тук, но оставите долу какво искате. Като съм се замислил да направим нещо като... ако искате нещо с 310, не мога да снимам. Имам възможност. Кажете дали какво иска, коя лига, да поснимам нещо, нали, да ви е интересно и на вас. Извинявам се за закъснението, за това, че не съм качил поне има 4-5 седмици и повече, че не съм качил клипчета, просто училище ме залагаше много. Друго, трябваше много да уча. Просто нямам никакво време да се занимавам, да качвам, да редактирам, защото при мен се изисква и редактация на различни клипове. Редактирах един, обаче няма смисъл да го кача, защото вече го имам качен в друг слой с същия рейс и то няма защо. 3592 бях снимал с един мой друг приятел, обаче просто не станаха нещата, защото няма какво да кача. И то това аз го бях обработил, но няма смисъл да качам едно и също, защото на вас няма да ви е интересно. И за това го направих така. Извинявам се отново на всички. Ще се опитам да подобря нещата, като ще кача тази седмица, може би. След училище ще хода да снимам различни клипчета, за да си наваксам. Всички да си наваксам. От това, където не съм снимал и не съм качвал. Просто повече снимам в TikTok. Може да отидете в TikTok ми. И там ще ходите да видите и отидете да видите, казал се Искра Wire City, 2304, 2307. Там съм качвал доста клипчета на автобуси, как ви дават. Повече там качвам, отколкото тук, но пак се извинявам. И днес може би ще има на 310, ако съм го обработил и направил. Благодаря за вниманието и приятен си.